Когато говорим за елегантност, в съзнанието ни изникват асоциации за стил, изтънченост и най-вече премереност. Днес в Клуб Лукс разсъждаваме на темата «Лукс ли е елегантността?». Електронното издание реши да направи класация за най-добре облечените българи за 2009 година. Сред критериите, естествено, на първо място е висок стил и безупречен вкус. На второ място е професионалния успех. На трето място е културата и морала. И четвърто, един изключително важен критерий, това е добрата репутация. В класацията присъстват имена на 10 жени и 10 мъже, които са доказали своя вкус към изискания стил. Целта на конкурса БГ Модна икона 2009 е да даде отговор каква е ролята на външността и стила на обличане за високи имидж и добрата репутация. Лично за мен, сред световните модни икони, мога така да посоча определено, че това са Никол Кидман, Виктория Бекъм. От мъжете мой любимец е Джордж Клуни, Дейвид Бекъм, Боно от YouTube. Без колебание ще отбележим, че всеки от класираните родни дами и господа заслужава призът Модна икона 2009. Предлагаме ви заедно да потърсим силните и слаби страни на всяка една от личностите, поне що се отнася до стайлинг и външен вид. Започваме с Албена Александрова. Безспорно, дизайнерката винаги е била много интересна откъм визия. Тя обожава да провокира и най-вече да шокира. Все пак да не забравяме, че тя е рошевата гарга, къде в буквален, къде в преносен смисъл. Първото име сред мъжете е това на Благой Георгиев. Известен като един от най-поддържаните футболисти, той е типичният метросексуален господин. При него всеки детайл е строго изпипан, от прическата през татуировките до любимите ланци, но дали това е лукс? Алисия почти никога не е засичена в модни прегрешения. Истинска Виктория Бекъм в по-българен вариант, но явно това не е достатъчно, защото за нея продължава да се говори само като половинката на Валери Божинов. Самия той също е сред класираните. Какъв по-добър пример за елегантна двойка? Следващата дама в списъка е нашата абсолютна фаворитка. Гала е истински еталон не само като външност, но и като роля в обществото. Понякога обаче твърде много започва да прилича на своята модна учителка Кремена Халваджиян, за която луксът определено не е мираж. Владимир Карамазов винаги е много модерен и особено привлекателен за жените. Само сплесканата му прическа пречи да изрази цялото си обаяние. Визията на Гергана Паси е пример за неподправен стил в политиката. Тя по перфектен начин съчетава своята женственост с строгите правила на бизнес етикета. Продължаваме с едно емблематично име за родната естрада. Георги Христов никога не е крил, че особено много държи на външния си вид. Няма да сгрешим, като с най-добри чувства го определим като истинско конте с привкус на премерен лукс. И така съвсем неусетно стигаме до Диана Любенова. Ко-водещата на кафе е по-скоро сексапилна, отколкото елегантна. Факт е обаче, че винаги изглежда перфектно. Следващото име в мъжкия списък е Димитър Бербатов. Почитател на изчистения семпъл стил, той със сигурност е един от най-големите претенденти за титлата модна икона. Що се отнася до актрисата Елена Петрова, можем да кажем или добро, или нищо. Може би само прическата им малко ни е омръзнала. Промяната никога не е излишна. Тези наградени, номинирани, сочени за пример на български модни икони, до голяма степен са се самоизградили. Миро е певецът, който винаги се отличавал сред масите. Той не може да остане незабелязан, тъй като лъскавото и русото е в кръвта му. Радост Драганова впечатлява всички със страхотната си фигура, но за съжаление е твърде скучна в стайлингово отношение. Не е зле понякога да разнообразява любимата фешън комбинация от дънки и риза. Господин Стани Богат Ники Кънчев е голям фен на костюмите. Натрупаните килца напоследък не му позволяват много свобода на действията. Неговата висока фигура изисква всичко да е абсолютно точно и то до най-малката подробност. Любимата българска рекордьорка Стефка Костадинова отдавна заряза спортния имидж и успешно се превъплати в стилна бизнес дама. Гласовитият Орлин Павлов от своя страна не изневерява на тишертите и любимите сака. При него елегантността по-скоро отстъпва място на други качества като чар и талант.
Най-известната бизнес дама Цветелина Бориславова, освен добър стратег, може да се похвали с безупречен стил и завидна визия. Тя определено заслужава нашите поздравления. Списъкът продължава с името на волейболиста Пламен Константинов. Безспорно добре сложен и снажен мъж, но чак за елегантност не може да говорим. Екс-депутатката Юлиана Дончева е истински пример за това как трябва да изглежда успешна бизнес дама. Тя със сигурност е фаворит сред претендентките за титлата. Последен, но само по азбучен ред е Руши Виденлиев. Той винаги е много модерен. Неговият външен вид може да се определи по-скоро като атрактивен, отколкото елегантен. Церемонията за връчване на БГ Модна икона 2009 ще се проведе на 15 декември. Ще бъдат раздадени наградите в тези три категории. Първата категория е на Fashion и Lifestyle журналистите. Втората категория, тя казвам с усмивка, е категорията Глас народен, глас Божи. Но най-важното е, че въпреки кризата, въпреки дефицита, все пак преди Коледа ще можем да се поздравим с една много красива, изискана проява на добър вкус, на висок стил и на безупречен морал и професионализъм. Елегантността не е въпрос на средства. Луксът да изглеждаш добре може да бъде постигнат с много желание и вкус към стойностните неща в живота. Забелязвате ли все по-често използване на циничен език? Въпросът къде е излишен? Това се случва навсякъде, на улицата, в медиите и дори в парламента. Днес в Арбитър се питаме какво е словоблудството, зов за помощ или жалка просия за зрителско внимание. Пътя към 15-те минути слава, за който жадуват хората, решили да бъдат светски, най-лесен изгледа този път през скандала. Но често е бил използван, за да бъдат казани истини, които обществото трябва да чуе. У нас цинизмът в речта преминава всички граници. И не говорим само за скандалните музикални клипове, които ви представихме миналата седмица. Притеснителни слова могат да се чуят дори в парламента. Красноречиво е изказването на господин Сидеров за екс-премиера, който бил показал някакви аксесуари от садо-мазохистични игри. Лидерът на Атака визира кучешката каишка, с която Станишев обясни как бюджетът се затяга до година. И цитатът продължава. Ако следващият път дойде с вибратор в ръка, просто ще разкрие изцяло облика си и ще трябва да се оттегли далеч от политиката. Аз не мога да съм съдник на хората. Мога като човек, който се занимава с журналистика и с история на журналистиката, да кажа, че най-стария, най-скандален текст е Библията. Като се замислите, всички сюжети в него са основани на кръв, сперма и страх. Въпросът е, че до какво водят това? Какво се случва след това? Като че ли съвсем спокойно може да направим една своеобразна топ-класация с думички, които да използвате, ако искате да привлечете вниманието на зрителите или в случая с политиците на електората. Станете медийна звезда веднага, щом споменете едно от следните понятия. Номер 5 в класацията за бърза слава е думата вибратор или други сексуални играчки. Номер 4 – споменаването на полови органи. Номер 3 в класацията заема оралната любов. Под номер 2 се класира изнасилването и всякакъв друг вид насилие. И първото място държи споменаването на хомосексуални наклонности или действия. В светския живот да постигне слава чрез скандал не е трудно и тя е точно толкова мимолетна, нейният живот е до следващия скандал, който по дефиниция е по-гръмък от предишния. В Турция медиите имат списък от думи, които са абсолютно забранени за употреба. И при нарушаването на тази забрана следват драстични наказания. В Щатите, освен че цензурират звуково думата, замазват и устата на човека, който я употребява. В света има един термин, особено в англоговорещия свят, гонзо-журналистика. Опитите такава да бъде правена в България се свързват с две имена – Мартин Карбовски и Калин Руменов. Но те имат нерадостната съдба много бързо да бъдат пометени в своята скандалност от медии, претендиращи да са нормални.